Здравейте, приятели! Аз съм Валентина, а вие сте с подкаста Биодарове. В днешния епизод ще говорим за нещо, което е добре да знае всяка жена, която е навършила 40 години. Тези разкошни 40 години, знаете. За да ни разкаже повече по тази деликатна и много интересна тема, съм поканила Екатерина Цолова. Вие вече разбира се, че я познавате много добре, защото често я каня в моя подкаст. Ети е не само нутриционист, тя е психолог, йога инструктор и още неща има, но тя ще разкаже за себе си повече. С две думи, тя е холистик от всякъде. Ети, здравей! И отново ти благодаря, че се отзова на поканата ми за това интервю. Здравей, и аз се радвам, че съм при теб и че можем да го запишем. Може ли да започнем с това? Какво е добре да знае всяка жена, навършвайки 40 години? Първото и най-важно нещо, че това е една прекрасна възраст. А сега, ако трябва сериозно да говорим по темата, още в началото на 2000-та година е разработена клинична и хормонална характеристика на етапите на стареене на репродуктивната система. И тази класификация ще помогне за по-добро разбиране на определени са 4 етапа за настъпване на менопаузата. Първият етап, това е един такъв преходен период в менопауза или предменопауза. Това е периодът, в който се появяват първите признаци за настъпване на този, някои жени доста, трагично приемат менопаузата. Всъщност това е спирането на последната менструация. То е нещо като първа фаза на хормонално стареене. И това е дълъг процес, даже доста дълъг процес, който може да отнеме около 10 години и може да започне както на 35, така и след 50 годишна възраст. Наблюдават се промени в фоликостимулиращия хормон и естрадиола. Намалява се инхибин Б и антимюллеровия хормон. В началото на спада на хормоналния статус може да нямаме никакви промени в цикъла. Той може да си идва редовно, да е с нормалната продължителност. Но с течение на времето започват да се наблюдават и вече някои изменения. Удължава се цикъла, става по-дълъг. Тук може да започнат едни по-обилни кръвотечения. Намаление на либидото става, намаление на енергията, признаци за намаляване на растежния хормон, като намалена мускулна маса и сила, повишаване на коренната мазнина и промени в метаболизма, намаляване на костната плътност, симптоми като умора, липса на енергия, промени в настроението. Всички знаем, че жените така стават доста емоционални в този период. Така че, да. А има ли някакви добавки, които, например, могат да подобрят общото състояние на жената през този период? Нещо, с което да се подкрепим? Има. Аз по принцип съм малко против да съобщавам имена на добавки, защото всяка една добавка, колкото и да си мислиме, че е безвредна и че е нищо, все пак имат някакви странични действия. Но тук ще кажа пак с уговорката, че всеки трябва сам да прецени за него, да види как се чувства, да прочете противопоказанията, но много добри адаптогени за този период са левзеята и радиолата. И те директно повишават активността на хипоталамо-хипофизната ос и хранителни добавки като билките дифиамс, шатавари, вечерна иглика. Витамин Е много важен за този период, витамин С, група Б. Това са на първо четене разпространените, които най-добре се приемат. Ти каза, че менопаузата преминава през няколко етапа. Кажи ни, кои са другите 3 етапа? Горе спомена първия. Това е менопаузата, е окончателното спиране на менструацията в рамките на 12 месеца, като сега
Тук този период може да се проточи доста във времето, в смисъл такъв, че вие може примерно 4-5 месеца да нямате менструация и след това изведнъж хоп да се появи, после отново някакъв период дълъг да нямате с месеци, после пак да дойде. И ако трябва да го разделиме, тук според настъпването, в зависимост от възрастта, се правят няколко разграничения. Преждевременна, която е преди 40 годишна възраст, ранна, между 40 и 44, навременна, която се смята за норма 45-55 годишна възраст и късна над 55 години. И всъщност менопаузата, за нейната поява причината е изключването в кавички, така ако може да го наречем образно, на яйчниково-репродуктивната функция и рязкото намаляване на синтеза на хормони от яйчници. Третия етап, всъщност това е точно периода, в който 12 месеца, вече чисти 12 месеца не е имало менструация. И четвъртият етап е постменопаузата, това е периода след настъпването на менопаузата или климакс. А кажи ни, какви са характеристиките на перименопауза и менопауза? Периода 40 плюс се характеризира с естествено намаляване на активността на всички органи и функции и тялото преминава, как да го кажем така образно, в икономия на енергия за удължаване на живота. Намаляването на броя на овулациите поради намаляване на прогестерона, но способността за овулация и следователно способността за забременяване остава след менопаузата в продължение на 1-2 години. И тук се смея, защото така познавам случай преди доста години на една дама, която и бяха казали, че има миома. Тя вече бе, си мислиш, че е в менопауза. Миома и си роди третото дете. Така че да, просто трябва да имаме това в предвид. След 40-45 годишна възраст на фона на намаляващия естроген се увеличават, за съжаление, количеството на провъзпалителните вещества, които влияят върху преобладаването на процесите на разрушаване на костите и над възстановяването му. Всички знаем за остеопорозата. Костите стават крехки, чупливи, особено шийката на бедрената кост и на ломбалния отдел на гръбначния стълб. До 50 годишна възраст минералната здравина на костите намалява с 10%. До 80 годишна възраст вече почти 2 пъти намалява. Тук е важно да споменем и саркопенията, загубата на мускулна маса и сила. Мускулната тъкан намалява обема си с 10% към 50 годишна възраст и се замества с мазнини. И тук е важно да споменем, че за да се намали този процес, трябва да има всекидневно физическо натоварване. На фона на хиподинамията и неправилното хранене, загуба на тази мускулна тъкан и заместването и с мазнини може да стане и на по-ранна възраст. Затова йога, пилатес, плуване, каране на колело, разходки абсолютно задължително трябва да присъстват в живота на жената и то не само събота и неделя, ами ежедневно, да. Може да са по 20 минути, по 30 минути, но трябва да присъстват. Клякания, например, най-лесният вариант. Аз от време на време това правя. Когато нямам възможност да се движа много, спотвам да клякам до 30 пъти. Да, въпросът е обаче как клякаш, защото проблем с колената. И това. Да. Кажи ни, какво трябва да знаем за менопаузата? Менопаузата, това, което трябва да разберем е естествен, генетично програмиран процес, свързан с възрастови промени в тялото на жената, за да премине той гладко и да нямаме някакви особени проблеми, трябва да сме готови към него както физически, така и психически. Сега тук искам да кажа, че и сред мои познати гледат много черно на този период.
Аз честно да се призная, този период го очаквам с нетърпение и гледам на него като на добиването на една свобода и една независимост. И тук е важно нашата нагласа към този период, как ние го възприемаме. Ако ти го възприемаш като устаряване и края на живота, ти ще си нещастен, в депресия и така нататък. Ако ти гледаш като на една свобода, която получаваш и независимост, този период дори може и да не го забележиш. Точно така. Според мен точно от това зависи. Ако го приемаш, минава много леко. Ако не го приемаш, минава много тежко. Да, защото се съпротивляваш. Точно така. Това е нещо нормално. И тук няколко пъти говорихме преди това за думата остаряване, но да ти кажа, аз не съм много съгласна да го наричаме. Да. Остаряване, защото всъщност какво е остаряването? Остаряването е състояние на духа. По-скоро. Аз така мисля. Трябва да кажа, че ако менопаузата обаче настъпи преди 40 годишна възраст, тя се счита за патология и тогава там трябва лекарите да си вършат тяхната работа. Рисковете за преждевременна менопауза, ако говорим за това, мисля, че никой няма да се изненада от тези рискове. Това са тютюнопушене, хроничния стрес, алкохола, нерационална диета с голям калориен дефицит. Аз тук изпадам в огромен стрес от хора, които се подлагат на някакви диети на 1200 калории. За мен това е абсолютно безумие. Ако искаш да влезнеш в менопаузата по-рано, направи го. Тук като рисков фактор е и ниския индекс на телесна маса. Липсата на бременност и раждане, между другото има някои проучвания, които казват, че 30% е по-висок риск от ранна менопауза в сравнение с жени, които са раждали. Начало на менструацията преди 11 годишна възраст. Тук ще отворя една скоба, че сега това ви го давам по данни на различни проучвания, но моето лично мнение е, че това е свързано с начина на живот по-скоро, а не дали ти е дошло преди 11 или след това. Автоимунните заболявания, тук вече наличието на ранна менопауза при по-възрастните роднини, майки, баби, лели, но тук пак ще отворя скобата, че отново всичко зависи от начина на живот. И това го говоря и от личен опит. И вече няма смисъл да говоря за хирургични лечения, лъчева терапия и така нататък. Това са вече медицински. Да. Кажи ни каква може да е подкрепата по време на перименопаузата? Основните постулати за превенция на симптомите на менопауза, също сигурно никого няма да изненада, това са здравословен хранителен режим, оптимална физическа активност, управление на стреса, здравословен сън и корекция на дефицитите. Не трябва да забравяме, че в този етап всички метаболитни процеси са еволюционно забавени. Така че ако не поддържаме организма, той ще започне да се разпада, той ще започне да устарява. Нали? А подкрепата трябва да се оказва всъщност много преди това. Някъде след 35 годишна възраст трябва да започнем да мислиме за този период. Малко раничко, но да. И като казваме, че започва, всъщност първите признаци могат да се появят и от 35 години. Да. Какво трябва да е храненето на жената през този период е следващия въпрос, който съм си записала да ти задам, че е важен. Да. Виж сега, аз така съм огромен фен на средиземноморската диета, както се казва, с ниско гликемично натоварване, с преобладаване на растителни храни, които наред с всичко друго са и източник на фитоестрогени. И като си има предвид, че по време на перименопаузата метаболизмът се забавя, както казахме, е необходимо да се ограничат калориите, но не с повече от 500 калории от индивидуалната норма, с фиксиране на
с фиксирано количество от всичките нужни нутриенти. Това са и протеини, и мазнини, и въглехидрати. Какво значи да ограничим не повече от 500 килокалории? Това означава, че ако досега сме се хранили примерно с 2000 калории, нали, които са така, за средностатистическия човек. Достатъчни. Да, достатъчни. След 40-45 годишна възраст трябва да се намалят калориите на, даже по мое мнение, на 1700-1600, но в никакъв случай да не се пада под 1500. Пак казвам, ако нормата е 2, защото нали, за всеки човек според начина на живота е различно. Тоест не трябва да се изпада в драстично намаляване на калориите, както някои хора правят. Мазнините в диетата трябва да са с добро качество. Нали? Това трябва да са ядки, семена, мазни риби, маслини, да не се съдържат трансмазнини, преработени храни. И поддържане на мускулната маса е важно да се увеличи приема на лесно усвояеми протеини, като риба, яйца. Каква е физическата активност и теглото, което е добре да се спазват? Необходимо е в менопаузата да се навлезе с индекс на телесна маса, който е в долната трета норма на стойността. Като по-голяма част от теглото трябва да е мускулна тъкан, тъй като поради намаляване на метаболизма е трудно да се отървем от масната тъкан, а мускулната тъкан се натрупва много трудно. Това трябва да се има предвид. Затова казах такива, дори със собствена тежест, както се казва, могат да се правят упражнения. И за тази цел е необходимо системно да се изпълняват силови упражнения и да се консумира достатъчно количество протеини. Като се има предвид, че рискът от остеопороза се увеличава, е необходимо да се извърши изследване задължително, за да се разбере с какво ниво на костна плътност навлизаме в тази възраст. И това трябва да се следи вече от тук нататък поне веднъж годишно. Да, отново задължения. Без профилактика няма как да стане. Да ти кажа честно, много по-лесно е и по-евтино да профилактираш, отколкото да лекуваш. Точно така. Безспорно. А на какво се дължи напълняването в периода на менопаузата? Това е един въпрос, който вълнува по-голямата част от жените в тази възраст. Проблемът с напълняването при жените е добре известен. Той се свързва с възрастово нарастване на инсулиновата резистентност и общото преструктуриране на хормоналната система в организма. Естествено, не трябва да забравяме за субективни причини за увеличаване на теглото при жените след 45 години. На първо място това е с възрастта, двигателната активност намалява. Второ, влиянието на хормоните, нали, тяхното преструктуриране. По време на менопаузата организмът се опитва да намали недостига на женски полови хормони, като ги произвежда от масните тъкани. Мазнините се отлагат в областта на корема и фигурата започва да прилича на тази на мъжа. Тоест почваме да правим едно коремче. Между другото, тук ще ти кажа, вчера или ония ден попаднах наистина на едно такова изследване, което беше много интересно за мен, за естроген доминирането. Ставаше на въпрос точно за естроген доминирането след менопаузата. В менопаузата на жената, че нали, има едно такова вярване, че като влезнеш в менопаузата, вече не си заплашен от естроген доминиране. До сега се носеше мита, че по време на менопаузата не може да се получи естроген доминиране. А всъщност се оказва точно обратното. По този повод, по който казах за масните клетки. Ако ти навлезнеш в менопаузата с наднормено тегло и с голяма индекс на телесно маса, която е от мазнини, тези клетки продължават да изработват естрогени и възможно да получиш естроген доминиране. Още повече, че в този период вече няма прогестерон. Той естествено намалява, така че това е важно.
Беше интересно и за мен. Да, важно изследване. Да. И така, ако се върнем, също така е важно да се отбележи и следното, че абсолютното надаване на тегло в зряла възраст не е свързано с менопауза. Тук има доста изследвания по тази тема. Хормоналните промени, които съпътстват менопаузата, са свързани с увеличаване на общото количество мазнини в тялото и на коремните мазнини, дори при стройни жени. Да, виждали сме го. Спазването на здравословен хранителен режим и избягването на прекомерен прием на калории, съчетано с физическата активност, са важни компоненти за контрола на теглото и за това напълняване. Кажи ни, какви препоръки към храненето и начина на живот в този период можеш да дадеш ти от твоя опит на нутриционист? Нека да ги да ги направим на правила. Добре. Хубаво да говорим с правила. Да. Значи, правило номер 1 е консумиране на цели сезонни биологични храни. Какво означава цели? Това означава, че ако решите да ядете месо, ядете месо. Не ядете салам, пастърма или филет. Да. Т.е. елиминиране на преработените и пакетираните храни. Правило номер 2 – консумацията на много зеленолистни и всякакви зеленчуци. Това е поне половин килограм на ден и по-малко плодове. Правило номер 3, нека така да го наречем, консумация на противовъзпалителни протеини и също така цинк, но тук пак ще направя оговорката без прекаляване с хранителните добавки. Правило номер 4 – консумация на здравословни мазнини, като източниците тук могат да са риби от студените води, кокосово масло, масло от авокадо, екстра върджин, много добре в този период, масло кхи, ядки, тахани. Избор има голям. Правило номер 5 – ядки в диетата. Те трябва да присъстват задължително. Правило номер 6 – приемане на дневната доза ферментирали храни. Това трябва да са поне 4 супени лъжици или повече. Това са кисело зеле, кимчи, камбуча, ферментирали зеленчуци. Те се правят толкова лесно. И бързо. И бързо. Вода и сол. 3-4 дни. Да, и готово. Аз непрекъснато имам такива 2-литрови буркани и непрекъснато си правя. Много бързо стават. И аз имах период, в който правех и наистина много бързо стават и винаги са под ръка. Да, и е много добре. И правило номер 7, естествено, елиминиране на захарта и алкохола. Ети, много ти благодаря за цялото това знание, което сподели с нас. Аз по принцип изчерпах моите въпроси. Ако ти се сетиш нещо, което не си казала, искаш да кажеш, заповядай. Ако сме ги изчерпали... Мисля, че това бяха най-важните. Основните, никога не е късно да се направи. Ние отново можем да запишем и друг епизод, с който да бъде помощен на този. Да, права си. Аз съм сигурна, че сега ще има много жени, които ще ти бъдат благодарни за този епизод. На вас, скъпи слушатели, ще кажа, че ако имате нужда от подкрепа за промяна на здравословното тегло или ако имате нужда от ментална подкрепа, то може да се обърнете към Ети за консултации или изготвяне на програма. Нейните координати може да намерите на сайта й ethicalife.com. Това ще бъде изписано в транскрипцията на епизода, вие ще го видите. Останете здрави и добри, грижете се за себе си по най-добрия начин. Само така може да бъдете полезни и на хората около вас. Благодарим, че бяхте с нас.